Здравейте, днес ще цъкаме Build Battle в Aventura Craft. Тук с мен е на ED 110, а аз съм Емир 32. Цицо, Флеча, казвай, какво значи? Флеча на испански е... Така че... Флеча, да. Какво означава? Наистина? Флечан. Какво? С главна буква, тъй както е написано. Чай, жаш. Ръка. Стрелка. Тъй. Черна вълна ще вземем, приятели. Не съм много добро в строението. Черно. Има да. Те. Аз съм повече построен на къщине. Такива неща или по скинови. Но не по такива неща. Да. Те. Извинете за шума, който се чува. Брат, брат ми си изнервя, докато играете с гол. Много хубава игрица. Много изнервяща. Другата година е това ще има канал и... Така... Ще изиграем само една игра. Така, сега ще се посмеем на другите творения, на моя ще се посмея другите. Но ще оценяваме честно и Цицо ще му оценява честно и аз него. Защото сме честни хора, ще оценявам честно. Който а, мати, да ще не каза, че отзад има, е. Така. Ау, защо ми бъгва, е? Аз може би нямам успея да се направя окраска, както винаги тя ми печели доста точки. Много добре гледаш да направите. IP-то на сервера този път ще бъде в описанието. Да. Ти. Сивата вълна. Може би толкова за висока ще стигне. Добре бе, човек. Ще бъде си. Защо трябва да не бъгва, бе? Така. Какво? Малко ще. Нещастник пак бомба може. Ти. Да, сега ми заби. Така. Ужас. Издира, отново се върнахме. Ето моето творение да го видите. Много грозно. Да, това е нашия сбъркан човек живота. На Поквенко, който е за Арсенал. Това, мисля, че ще му дам окей, как ще оценявам честно. Не, на Арсенал да, мерда. Никой не обича Арсенал. Но е сбоено това си горе долу, честно, защото. Вече сме съобщили миро. О, да.
свършим по-бързо, че направо не знам защо ми бъгва, не ми бъгва толкова. Максим. Това... Не, това е... Но е избоен, защото не е по темата му, да. Стрелка. Това е лък, Цецо. Но е избоено. Преводач. А какъв е този? Цецо, знаеш ли, че май сме трябвали лък да правим? Така, той ме обърка. Ами... Окей, не, всъщност това ще е забоено. Много хубаво. Сигурен ли си, че... Той е лък отново, Цецо, отгрешили сме темата. Но на това ще му дадем окей. Ави, постарал се, чуйкай. И ето на нашия приятел. Не. Така, но това, ако трябва да съм честен... Дам, окей. Не, буено. Дам, буено. Ето моето творение, драги. Гледай всички. Да, и то сме на дупки сами пе. Той ще го изрежа от клипа. Ето и вече е стрелка, драги ми зрители. Миро, какво си направил? Коя? Каква беше команда? Знаеш команда? Да видя колко са пъса. Окей. Още няма... Като свърши гласуването, което... Ей сега. Уинър е Холис. А ние сме на 8-то място. Объркахме темата. Какво? И така, довиждане, това е всичко от нас, бай-бай.